Така, здравейте отново, скъпи приятели, за поредната лекция по физика. С вас е Данчо Йорданов. Тази лекция не съм мислил да ви я изнасям, но ще ви я прочета, тъй като след лекциите за Айнщайн получих някои писма от привърженици на теорията на относителността на Айнщайн, където в някаква форма се мъчиха да ми покажат, че не съм прав, или да не се правя на толкова умен, защото има по-умни от мен. Да, вероятно има много по-умни, има и по-глупави, различни са. Сигурно съм някъде по средата, не мога да преценя. Но съм длъжен да ви кажа за тези неща. Първо да ви кажа за датския физик Олаф или Оле Рьомер, който е провеждал тези изследвания, прочутите с Юпитер и неговия спътник Йо, с затъмненията на Йо и така нататък. Първо, за Йо да ви кажа, между другото, ако Земята е рай на Земята, библейското понятие Земята е рай, библейско, то в библейското понятие на думата ада е на планетата Йо. Ако искате, вярвайте, ако искате, не. Това е една от недружелюбната, най-лошата за всякакво живеене, за всякакво живо същество, място едва ли не в цялата Вселена. Това е планетата Йо. Йо е ада. Ако има ад, то е там на Йо. Значи там излизат едни вулкани, между 10 и 200 км от разтопена сяра, от разтопен натрий. Въобще, какво вика? Всичко в ада, каквото се сетите, че съществува в ада, това е на Йо. Това е между другото само. А рай е на Земята. Сигурно съм ви го казвал, но пак ще ви го кажа. Сега, за да спестиме време, тук съм начертал някои неща от кинематиката. А кинематиката е дял от механиката, механиката е дял от физиката. И кинематиката, всеки физик трябва да знае, да е учил механика, да знае какво става дума. Една проста задача, ще ви нарисувам, тя има отношение към опитите на датския астроном Рьомер и сега ще ви покажа задачата. Да вземем тук една точка А, материална точка А, която се движи в тази посока със скорост ВА. Скоростта ВА е вектор. Вектор, ви казах, това е една величина в физиката, която има големина. Големината е скалар и направление и посока. Направлението е това, директрисата, по която се движи, а посоката е надясно. Това е нейната скорост, вектора ВА. Значи, в физиката има няколко понятия сме въвели. Първото понятие е скалар. Скалар е най-обикновено число. Това е нещо безразмерно. Примерно температурата в тая стая в момента е, да кажем, 22 градуса. Това е скалар. Температурата си е температура, не има направление, ни посока, не има нужда от някакви други пояснения, нищо. Това е скаларна величина. Но ако тръгна от тук да се движа, да излизам с някаква скорост от стаята, значи това е вектор, защото освен направлението към вратата, аз се движа и с някаква скорост. Скоростта е, това е изминатото разстояние за единица време. Това е скоростта по определение е разстоянието разделено на времето. И затова тя се измерва в метри секунди. Може и в километри в час, ако сме с автомобил, може и в всякакви неща да се мери, но ние в науката я измерваме в метри секунди. Така е прието там системата. Така че, ето, точка А тръгва да се движи насам със скорост ВА. Тук има друга точка, точка Б, която се движи също по същото направление и със същата посока, със скорост ВБ. Те са на разстоянието S една от друга. Поставяме условието ВА да е по-голямо от ВБ, за да я настигне. Значи точка А да се движи по-бързо от точка Б, за да може да я настигне. Това е понятие, най-елементарна задача от кинематиката, в аритметиката, даже в отделенията има там за един влак тръгнал от точка А, точка Б тръгнал от друг влак, кога на коя гара ще стигне този влак, както иде. Ето ви това. Една точка А се движи надясно в тази посока, тук се движи точка Б, пита се в задачата след колко време
точка А ще настигне точка Б. И аз съм го написал. Това е елементарно. Това е пътя S, разстоянието между двете точки по разликата в скоростта на ВА и ВБ. Тоест, двата вектора аз съм извадил от единия вектор, съм извадил другия вектор. Това е вадене на вектори, скорост. Съм извадил. След толкова време точка А ще настигне точка Б. Къде ще я настигне? Се пита задача. Ами ето тук ще я настигне някъде, където ще го отбележим с B'. Тук ще я настигне и това разстояние, нали, което точка А ще измине, SA, е равно на VA по това време T. А какво разстояние ще измине през това време точка Б? Еми точка Б през това време ще измине разстоянието ВБ по Т. Елементарна задача от отделенията, нали, 3 или 4 клас, но всеки физик трябва да си я реши сам. Да седне на един лист, да си я реши тази задача, така както аз съм я решил на дъската, той да седне и да си я реши още веднъж. Да види, че това, което съм написал тук, е вярно. Тоест, имаме двете дела, движат се в някаква посока, натам и двете тела надясно, след колко време едното тяло ще настигне другото тяло и къде. Може да са коли, може да са влакове, може да са самолети, може да са ракети, може да са космически тела, някакви, каквито искате, така трябва да го решим. Така науката е кинематика, а кинематиката е наука за движението. Тя не се интересува от сили, интересува само от движението и от траекторията на тия, които се движат на точки А и точки Б. И понеже ние хората искаме да упростиме нещата, телата по някой път, когато техните размери са много по-малки от разстоянието, което изминават или изминат, ги приемаме като точки. Точка. Нали, един автомобил, неговите размери на фона на разстоянието София-Варна, точка. Няма значение дали ще мерим разстоянието София-Варна от предния капак на автомобил или от задния капак на автомобила. Нали? Грешка ще допуснем много малка на това. Или дори София-Пловдив, дори София-Перник. Автомобила, неговото размери са по-малки, затова ние ще го приемем за точка. Така че тази задача е увертюра само към другата задача за датския астроном Рьомер. Първо в тази задача исках да ви кажа, че двете величини вектори се събират и се изваждат. Могат да се събират и се извадят. Тук единия вектор настига другия вектор и от неговата скорост ще извадим тази. Ако този беше в тази посока насам, тук ще да е знак, т.е. просто неговия знак е знак минус, минус по минус е плюс, ще да го съберем. Тоест приели сме просто посоката надясно за положителна и това е формулата. Дали, ако тя е някаква друга посока, по друг начин. Дали, няма да решавам задачата, когато единия вектор е насам, па другия е насам. Дали, има в механиката се решава, там веднага идват тригонометричните функции синус и косинус, където се проектират се на дадена ос и скоростите се проектират и пак се събират, пак се изваждат. Това е което исках да ви кажа. Сега ще спра записа да изчистя това дъската и ще напиша нещо друго. И така изтрих дъската. Някои неща са същите, някои са по-различни. За да икономисвам време, просто ги написах, защото не искам да хъба времето, както пише на дъската, скрибуцам и да такова, нали. Нещата са верни, вие седнете на две очи, си ги решете вкъщи и ги вижте, че са точно така. Сега ще ви ги обясня какво съм имал в предвид. Тук, точка А се движи със скоростта на светлината С. Тук е точка Б на Земята. Точка Б се движи наблюдателя със скоростта на Земята ВЕ. Нали, скоростта на светлината е 300 000 км в секунда, скоростта на Земята е 30 км в секунда. Скоростта на светлината съм ви казал, че е малко по-малко от 300 000 км в секунда, но да смятаме, че е 300 000 км. С огромна точност Майкелсон е измерил. Преди това нали, Рьомер е мерил. С неговия опит, всъщност Рьомер
е мерил скоростта на светлината. Нищо повече. Аз не съм твърдял, че той е бил запознат 200 години преди Айнщайн, че по Айнщайн ще измисли, за да го опровергае. Не, просто Айнщайн не е знал за този опит на Рьомер и затова нищо не е казал по въпроса, иначе щеше да накаже някоя. Жена му по-точно щеше да измисли нещо. Както и да е, няма проблем. Това е за Рьомер, нали? След него и Физо е мерил светлината, и Фуко е мерил светлината, но най-точно Майкелсон е измерил светлината. Както ви казах, Майкелсон е първокласен физик. Просто така трябва да се работи, еталон за това, което трябва да се работи, което търсил е етър, етър няма. Няма и да има, няма и да намерят етър. Просто такова е естеството на нещата, както няма и поле. Поле, думата поле, това е от метафизиката понятие, което ние не го знаеме. Това е духовното, нали, не е материалното, духовното. Това е нещо, което ние не го знаеме. Некой го е направил вместо нас, ама ето го има. След като от тук се предава до тук, значи по някакъв начин се предава чрез полето. Това е край. И оттам насетне почват такова. Също може да кажем, от тук един ангел взима светлинния квант и го носи тук. Светлинния квант с тази скорост, същата работа бъде, но това не е научно, това е някакси теологично. Затова по-научно е да използваме дума, която другите не знаят, нали, ще вземем от гръцки, от латински, от некъде, две думи ще мислим и ще казваме, така се казва, дълго време тия не знаят и викат, лели, толкова е учен, лели, колко знае, как ги знаят тия неща. А он е, какъв е тапунгел, там нищо не знае, нали, елементарни неща не знае, че така. Да се върнем пак на нещата. Значи, от точка А тръгва светлинен лъч към точка Б, където Земята се движи с скоростта 30 км в секунда, тук светлината се движи с 300 000 км в секунда. Това е скоростта на светлината във вакуум. В друга среда, примерно в стъкло или във вода, и това скоростта на светлината пада. По-малка е и като излезе от тази среда, също се ускорява до скоростта на светлината, до скоростта, която е била във вакуум или във въздух. В вакуум е най-голяма, във въздух е много малко по-малко, защото въздух е почти прозрачен за светлината и така. Тук има много неща за размисъл, много неща за откриване, много неща за... Но вместо от някой да си плюе на ръцете да ги открие, казват, ние ги знаем и казваме един постулат. Това е така, защото ние сме го казали и край. Само, че това видяхме, нали, Галилей, дето е опровергал Аристотел, който е казал нещо, че е така, а то не е така. За перото и за тежкия предмет, дето падат, нали, ви го казах миналата лекция. Така че на авторитет ние не трябва да вярваме. Даже и на мен, защото не трябва да вярвате. Просто помислете. Мислете, ако искате. Мислете, ако искате. Смятате, че казвам нещо ново и нещо различно. Добре. Ако искате, кажете, че смятате, че говоря глупости. Добре. Ако искате, вярвайте в дядо Мраз. Пак добре, нищо. Ако искате, вярвайте в Снежанка и дядо Коледа, пак добре, никакъв проблем. В джуджетата, в приказки, нали, в червената шапчица, ако искате, вярвайте и вълка. Какъв ви е проблемът? На никой никакъв проблем, нищо лошо, стига да не правите нищо лошо, вярвайте. В каквото искате, вярвайте, ако искате, вярвайте на Айнщайн, ако искате, не вярвайте на Айнщайн. Никой нищо няма да направите. Ако искате, вярвайте, че Земята е плоска в интернет, това има така група там, които твърдят, че всичките ги лъжат и Земята е плоска, вярват. Други смятат, че има извънземни, които там са ги правили операции, нали, дисекции. То по Discovery имаше как мистификацията за аутопсиите от Розвел, телата от Розвел, как са. Нали, има хора обаче, които още вярват. Това е вярно, да, паднали са, ние си ги са засекретили. Вярвайте, никакъв проблем няма да вярват. Ако искате, вярвайте, нали, че каквото в този свят успеете да спечелите, ще го отнесете в отвъдния свят. Вярвайте и в това. Никой не ви пречи. Нали, фараоните, древни Египте са вярвали и затова пирамидите се строят, за да отнесат по-лесно нещата в отвъдния свят. Същото и вие вярвайте, никакъв проблем няма да вярваш в кой, в който иска. Стига да не пречи на някой друг. Да не го обижда и да не го такова. Вярвай си. Нали, имаш право и да проповядваш вярата си. Ето, нали, там бяло братство, черно братство, някаква секта, някакви такива, дошли от Алфа Центавър, дошли от Сириус, дори дошли от не знам откъде, пълно с такива секти и вярват, нали, последователи има, които ходят след тях, дават си имуществото, дават си всичко, що имат и вярват. Така че вярата си е вяра. Може да вярваме в каквото си искаме. Нали? Ако искате, вярвайте
в това, което нали, нашата православна църква проповядва. Никакъв проблем, вярвайте. Нали. Не вярвайте в нищо. Ваша работа си е, но аз съм длъжен да ви го кажа, искам да ви го кажа, да ви го покажа, па вие преценете. Така ли е или не е така? Дали сметките, които съм направил са така или не са така? Да, но да се върнем на това. От точка А става някакво явление. Примерно, Йо се показва излиза от сянката на Юпитер, това е явлението 1. С точка 1 става това явление. В точка 2 става същото явление, т.е. периода след определен брой секунди Т, нали, Йо пак се показва и идва същото явление. Но да видим какво става в първото явление. Когато Йо се покаже и излезе от това, светлинният сигнал тръгва със скоростта на светлината С и изминава това разстояние S, което е около 780 милиона квадратни километра. Сега тук проблема е, после ще ви кажа какъв е големия проблем, че това разстояние между Юпитер и Слънцето се мени, и то много се мени. Разстоянието между Земята и Слънцето се мени, то също се мени. Перигей, апогей. Перицентър, апоцентър за Юпитер. Нали? Йо, там си по нейни си закони си такова, и тя има перицентър, епицентър. И оди разбери, точното разстояние никой не го знае. И не го знаем и не може да го научим. Много е трудно, много е сложно, бихме могли, но пак няма да е съвсем достоверно това, което знаем. Затова това разстояние ние не го знаем, знаем го само приблизително. Сигналът е 1, излиза Йо от сянката на Юпитер и този сигнал ще извърви това разстояние S и ще дойде при наблюдателя Б. Обаче, когато явлението 1 е станало, наблюдателя Б се движи с тая скорост. Т.е. той няма да го получи както вие си мислите в точно същия момент, защото скоростта на светлината е крайна, не е безкрайна и трябва време, за да дойде от точка А до точка Б. Но докато дойде до точка Б е отишла надясно. Това е задачата, която ви бях казал за точка А и точка Б преди малко, с малките скорости. Но формулата е същата. Значи, след време Т, което е равно на S, върху C минус V е, след това време този сигнал от тук ще дойде тук. Но точка Б през това време ще е отишла надясно, ще е изминала път S2 равно на VE по T, по това време T. Или общия път, който ще измине сигнала от точка А до точка вече B', където е тук някъде B', ще е S' равно на S плюс VE по T. Нали, този път плюс този път, което е. Това нещо той ще го е изминал за времето T', което е S' върху неговата скорост и така нататък и се получава ето тази формула. T' е равно на T плюс единица плюс VE, C минус VE. Нали, ако си поиграете с сметките, кинематика, елементарна, ето е каква формула ще получите и тя е верна. Може да слагате тук числови примери, ще видите. Сега, привържениците на теорията на относителността на Айнщайн казват C минус VE е равно на C. C плюс VE е пад C. Дори нещо повече, C плюс C е C, C минус C е C, C си е C. Без значение C. Дори да сметнем, че C минус VE е C, нали, разликата тук, понеже C е огромна, 1000 пъти по-голяма от тази скорост, това чиселце, тук грешката ще е много малка. Едва след четвъртия или петия знак, след десетичната запетая ще е и почти няма да се види. Въобще проблема с светлината е следния. Че светлината се движи с много голяма скорост, много огромна скорост и ние дори по нищо не може да създадем нищо, което да се движи с тази скорост, макар и близко. Следващото, което сме измислили, че се движи с достатъчно голяма скорост, това е орбиталната скорост на Земята по нейната орбита. Тя се движи с приблизително 30 км в секунда. 30. Там 28 и нещо до 30 цяло и нещо. Нали, се мети в перихелия по хелия, перигея по гея и така. Мени се тази скорост и но да кажем, че е 30 км в секунда. Това е достатъчно огромна скорост. Вие не може да си представите какво значи 30 км в секунда. При положение, че като гръмнете с пистолет, куршума излиза от дулото, да кажем с 7-800 метра в секунда. Няма 1 км в секунда. Оръдие, мощно, могъщо, излиза
снаряда от дулото му със скорост 1200-1400 метра в секунда. 1400 км, 1,4 км. Земята се движи с 30 км. Светлината се движи с 300 хиляди. И оттам идва големия проблем, че нашата скорост тук, и да я има, и да я няма, и да я слагам, и да не я слагам, грешката е адски малка. И не може да я хванем, да я уловим. Сега ще ви кажа как може да... Има начини как да... Такова скоростта на светлината е голяма, но не е безкрайна, както ви каза, се е мерили. Идва второто показване на Йо. Йо се показва тук, прави един оборот, след това се скрива и пак се показва Йо тук, след време Т. Това е нейното време. Пита се в задачата, този сигнал втори, как ще дойде тук? Той ще дойде в точка 2'. След време Т', защото през това време Земята се движи. Вие ще се съгласите. И това време Т' с малко аритметика, Т' е равно на Т, единица плюс В е С минус В е. Дори да смятаме, че С минус В е си е С, както ви казах, грешката тук ще е адски малка. И ние не можем да я уловиме. Тази грешка ще е от порядъка след четвъртия знак, след десетичната запетая. Грешчицата ще е ужасно малка. Сега, може ли да направим нещо? Все пак грешката е малка, но за да грешка. И я има. Може ли да направим нещо за това? Да, може да направим нещо. Затова ще се опитам да го направя. Но да видим. Извинете ме за малко. Така. Ще се опитам да го направя. Какво може да направим? Може да поръчаме на някоя известна астрономическа обсерватория, която има голям телескоп, примерно с диаметър на огледалото над 2 метра. Такъв в България за щастие имаме. Ще влезе във връзка с хората и ще ги помоля срещу заплащане, без заплащане или по някакъв начин да направим следното измерване, следното наблюдение. Значи, правиме или айде тук на Земята сме. В продължение на 6 месеца, поне, или 7, ще мериме кога Йо излиза от сянката на Юпитер, мериме точно. С точност до четвъртия знак след секундата. Значи с поне 100 микросекунди или да кажем още по-добре с 10 микросекунди точно. Това е точност, не е нещо, кой знае какво за съвременните часовници, мери се. Мериме с така точност това време. Мериме пак това време с така точност и така нататък. В продължение на 6 месеца всичките тия времена ние ги мериме. След което пишем една елементарна програма на Фортан, която веднага ще направи някакви изчисления и след 6 месеца тази мъничка грешка тук, която е от порядъка на след четвъртия знак на десетичната запетая, ще се е натрупала и ще е станала малко по-голяма, по-обозрима. Ние може да измерим и да я видим. И това нещо ще ни даде. А ако мериме с точност до 10 микросекунди, още след първото наблюдение ще ни даде веднага това. Дали това нещо тук е С или е С минус В. Значи, ако мериме това време с точност, с по-голяма точност от 10 микросекунди, веднага ще кажем, още след първото измерване, дали тук С, тук това число е С или е С минус В. Виждате ли колко елегантно ще направим един опит. Ако те не могат да направят, аз имам една позната, която в Чили работи в Европейската астрономическа обсерватория. Ще влезе във връзка с нея. Тя ми е отдавна позната, още от студентските години. Тя завърши астрономия, отиде там да работи. Астроном, аз завърших друго и станах инженер, станах бизнесмен, станах... Да ще попитам и нея дали могат да ми го измерят. Там техният телескоп е много по-голям. Юпитер се види голям, и още се види още по-голям. И точността, оттам идва точността, дали точно кога ще хванат ръбчето, че е излезъл, за да хванат едно излизане на Йо от тук и от тук. Оттам ще дойде грешка. И ако те успеят да такова, ето ви, веднага, дори след още едно единствено наблюдение, ние ще знаем дали Айнщайн е прав или Айнщайн не е прав. Виждате ли колко лесен експеримент ще дадем. Да се надяваме, че релативистите, които
ме гледат, аз съм твърдо знам, че ме гледат и ще го преведат това. Нали, да ме гледат и там, и другите релативисти, но ние оттатък мълчат малко повече, нали, нищо не казват. Руснаци ще го изпратят да ме видят, защото те са много попривържени. Стават Айнщайн, от 9 дерета вода носят с неудобна крива кобилица, само и само да докажат какво ще. Ето виждате ли колко са нещата. Когато аз ви говорих за датски астроном Рьомер, смятах, че всеки разбира от кинематика, всеки разбира от това, може да направи елементарни изчисления. Тия, които ви ги направих, ето ви ги тук, спрете ги на стоп кадър, препишете си ги, вижте ги и пак още веднъж ще ви кажа. Аз лично ще го помъча да го направя и ще го плата от джоба си, ще го плата този експеримент, да ми измерят това време Т'. С точност под 10 микросекунди. На съвременната техника, компютри, наблюдение не е никакъв проблем. Или да ми изпратят както излиза няколко снимки и след определен брой микросекунди, пак няколко снимки, с времето на тях напечатано, нататък нали, се оправим. И аз се оправи, те се оправят. Веднага ще видим дали това нещо след четвъртия знак е това, тук е С или е С-ВЕ. Тоест, дали скоростта на наблюдателя се е извадила от скоростта на светлината. Или не се е извадила. Виждате ли колко е просто. Знаете ли какъв ще бъде резултат? От сега ще ви го кажа. Аз други експерименти съм правил, където това нещо го знам от сега. Просто тук е числото С-ВЕ вместо С. Това е. Тогава какво ще кажете? Какво ще правите? Обяснете ми. Ще ми казвате, че като Шопа гледа жирафа, нали, има такъв вид след. Шопа отишъл в зоопарка, видял жирафа и казал, такова звер нема. Нали, и вие ще кажете, такова звер нема. Така ли? Или аз да го казвам? Не, един от двама ни ще го каже. Така, това е всичко, което исках да поясна за Рьомер, за опита на Рьомер, за скоростта на светлината, за Айнщайн, за едни привърженици на физици, привърженици на физиката, които с голи гърди защитават едно твърдение, което е нелепо, според мен. Никъде в векторната математика и векторната алгебра, когато се събират, изваждат вектори, няма ограничения за даден вектор. Сте видяли в математика. Даден вектор над числото 300 000, край. Спира да действа. Няма такова нещо. Нали? Действа си. Така, да спрем до тук. Благодаря ви, че чухте какво мисля по тези въпроси и когато направя това, аз ще го направя, дали тук в Рожен ще го платя да ми го направят или там в европейската, аз ще го направя това и ще ви го кажа с снимките. Те ще ги помогат да ми дадат компютърни снимки. Там как излиза и от Юпитер. Аз, нали, да купа телескоп да го правя, тук ще купа най-големия телескоп, 300 мм на Льовенхук, които са, ще го монтирам някъде, няма да направя това, което те биха ми направили професионално, нали? Пък аз да го направя, ще кажа, ти лъжи, ти го направя. Докато там, когато те го направят, друг го направи, нали, той вече със силата на протокол на закон. Това е. Скъпи приятели, благодаря ви, че бяхте с мен. С вас беше Данчо Йорданов. До нови срещи!